В реванша на Висенте Калдерон, дюшекчиите успяха да се наложат с 2-1 над гостите, но това не бе достатъчно, за да продължат напред в турнира. Домакините поведоха с 2-0 до 16-та минута с голове на Саул Нигес и Антуан Гризман. В края на полувремето Иску успокои напрежението в редиците на Реал, като отбеляза почетното попадение и намали преднината на Атлетико. Така играчите на Зинедин Зидан ще се изправят срещу италианския Гранд Ювентус на Милениум Стейдиъм в уелската столица Кардиф в битка за най-престижния клубен трофей. При победа над бианконерите Реал ще се превърне в първия тим, който е печелил 2 титли от Шампионската лига в 2 последователни години. Това ще бъде 15-ти финал за белия балет в Шампионската лига, включително и кеш, и общо 19-ти в историята на евротурнирите. По този показател Реал изпревари соперника си Барселона, който има 18 финала в Европа.